Delirman. Ama neydik 20 sene önce, ne olduk? Ne olacağız yalnız Allah biliyor. Уважаеми скъпи приятели от Делирман, първо, за сетен път, когато заставам пред вас на тази дата, искам да ви благодаря за активността, която имахте преди 20 години във връзка с така наречените майки съвети. Много често след време различните региони имат различна претенция към авторството на едно значимо историческо събитие като майските събития. Аз много отговорно искам да ви кажа, защото аз съм организатор на тези събития. Всичко започна от Делирман, уважаеми дами и господа. От тази земя започна всичко. Делирман имаше смелостта в уния времена преди 20 години да застане пред БТР-и, пред автомати, танкове, полиция, жандармерия и даде жертва за това нещо. Прекланя се пред вас. Така че, ако началото на 85-та и края на 84-та година Кърджали беше авангарда с реакцията си, 89-та година всичко започна от тук. И благодарение на вашите усилия, на вашата смелост, имаме тази свобода, тази реалност. Имаме възможност да се радваме и на труда си, и да се надяваме на утрешния си ден. Благодаря ви за всичко, което направихте 20 години като подкрепа за всеки избор. И за местните избори, и за парламентарните избори, а от известно време и за европейските избори. Много неща могат да се кажат като нещо характерно за значимостта на предстоящите европейски и национални избори. Аз искам да ви кажа само 2-3 изречения. Уважаеми брати и сестри, вече сме в едно ново политическо, културно, икономическо пространство, наречено Европейски съюз. Ако преди 2 години направихме първа стъпка с евроизборите към тази нова реалност, ново пространство, ново измерение за младите хора на всички нас, сега въпросът е да се утвърдим там. Ако преди 2 години трябваше Европа гъмбир гелем, ще помислим, ще се организираме, ще се подготвим и даваме знак, изпращаме там възможно най-компетентни хора, които могат да ни представляват. Затова за нас тези избори имат много голямо значение. Вече България не е тясна. Ние искаме европейско пространство за реализация. И затова стимулираме по всякакъв начин нашите млади хора с такива критерии, с такава мерка да отидат се утвърждават в Париж, в Брюксел, Страсбург, Лондон и така нататък. Затова за 7 път ви моля не просто да гласувате, а искам пълна мобилизация. Ние трябва да покажем ръст. Трябва да покажем да се развиваме. И искам поне плюс още един депутат. А вместо 34 искам поне 35. Защо? Защото по такъв начин ще сложим край на всички нелепици, анти-ДПС кампании. Това ще означава, че доверието е влязло дълбоко в нашите души и ДПС е нашия инструмент, нашия знак да се борим за себе си и за утрешния си ден. Понеже имам честта, освен да поискам за 7 път вашата пълна мобилизация, имам честта да ви обявя,
И листата за националните избори. Имайте предвид, това за първи път ще бъде тук направено и журналистите ще имат честа да имате новина за днеска, да си изкажат Гюнделига. Предишните парламентарни избори бяхме номер 17. Тогава много точно предвидихме долу-горе колко депутати ще имаме. И то беше лесно. Умножаваш 17 по 2 и става 34. Толкова имах. Сега има още по-една леснота, по-голяма дори. Сега сме номер 4, отзад сега се още на 0 и става 40. Значи, ако може да извоюваме 40 депутати за следващия парламент, това ще бъде достойна сила парламентарна, която защитава интересите на всички нас. Защото времето е много важно и от гледна точка на усвояването на европейските фондове. Изключително за всеки регион. Както в държавен мащаб, така и във всеки регион. За нас утвърждаването ни в европейското пространство е изключително важно. Искам нещо да кажа във връзка с тези събития. Напоследък различни зрели или незрели политици или по-скоро, които се правят на такива, имат различни мераци да възстановят тези опити от преди 25 години за смяна на имената, само чрез модерни средства. Искам много открито да заявя, да им кажа в очите, дори да не си го помислят. Couraj da varsa kimin götü sıkısı yapsın bakalım ne olacak. Това искам да ви кажа. Благодаря ви още веднъж. Искам да бъдете свободни, силни, единни и с ясна визия за следващия ден. За утрешния ден. За следващата година в перспективата на утвърждаване на нашите млади хора, които вече искат смяна на поколението във властите. Включително на моя милост. Това време вече мисля, че е наближило и с най-голямо удоволствие целият ми екип прави всичко възможно за утвърждаването на млади хора, всички възможни етажи на властта. Имайте предвид, от над 6000 души в местната и централната власт, национален мащаб, над 85% са млади хора до 35 годишна възраст. Искам това да го чуете от мен и да бъдете сигурни в това нещо. Всъщност реалната власт е на младежката ни организация. Ние сме само така старейшини, които отчасти сме малко изморени, отчасти някои от нас се пишат мемуарите. Аз не правим към това поколение. Аз съм така още... Имам енергия. Така че благодаря ви за подкрепата и да знаете действително, че не обичам. Само Варвон!